Нашият дом – Земята. Защо е важно да пазим околната среда и да събираме отпадъците разделно? Всеки от нас е жител на една и съща планета – нашата Земя. Тя ни дава всичко необходимо – въздух за дишане, вода за пиене, храна и природни красоти, в които да се радваме. Но за да продължи тя да бъде такава красива и гостоприемна, ние трябва да се грижим за нея. Какво означава да се грижим за околната среда? Грижата за околната среда означава да обичаме и уважаваме природата около нас. Това включва да не изхвърляме боклуци на произволни места, да пестим вода и електричество, да садим дървета и много други действия, които помагат на Земята да остане чиста и здрава. Защо е важно да събираме отпадъците разделно? Представете си, че всички отпадъци, които произвеждаме, се смесват заедно. Това би затруднило процеса на рециклиране. А когато рециклираме, ние използваме старите материали, за да създадем нови продукти. Хартия. Старите книги, вестници и тетрадки могат да станат нова хартия или картон. Стъкло. Изхвърлените бутилки могат да бъдат преработени и използвани отново. Пластмаса. Пластмасовите бутилки и контейнери могат да станат нови предмети или дори дрехи. Когато събираме отпадъците разделно, те могат лесно да бъдат обработени и превърнати в нови продукти. Това не само спестява ресурси, но и намалява замърсяването на нашата планета. В заключение, нашата планета е като голям дом, в който всички ние живеем. Нека бъдем добри домакини и се грижим за нея така, както тя се грижи за нас. Когато пазим околната среда и събираме отпадъците разделно, ние правим света по-чист, по-зелен и по-добър за всички. Този видеоклип е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер BG 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2 323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на сдружение с нестопанска цел Микразлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19 водено от общностите местно развитие от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.